Да се съсредоточим. Кръста вече е при нас. Падна при нас. Взете и веднага тръгваме след него. Осветена беше водата. Сега търсим най-малкия. Първо интервю. Как се казва носителя на кръст? Мирослав. На колко години? На 3 години и половина. На 6 години и половина. 3 и половина. На 3 и половина. Да. Мирослав ме пие по главата. Миро, как си? Доста е боен. За първи път ли го вкарвате? За първи път му е. Много е боен. Много е боен. Каловерец. Вие как се казват? Мирослав и аз казвам. И вие? Да. Живи и здрави бъдете. Какво си пожела? Да сме живи и здрави, нищо друго. А водата е топла в сравнение с миналата година. Това трябва да кажем. Това шествие, което вие виждате, е характерно от времето на Калифер Войвода. Спомням си покойния Жодар Димитров, историкът, който в нашото студио е разказвал, дава свидетелствата именно за това, че знаете, имало е по-турско автономии. Калоферската автономия, която е била тук, е била извоювала своето частична независимост. И за да покаже в определени моменти, че заслужава тази независимост, е правила актове на някакъв тип демонстрация на мъжество. Този акт, според професор Димитров, вечна памет, е бил на Калифер Войвода, който е показал, колко страшни сме ние, българите. Не ни пипайте, защото влизаме в ледени води на Йорданов ден. Оттам идва традицията. Вчера ги прочетохме тези дадености в музея в Калофер и още веднъж припомняме, че 1874 година е първото свидетелство за ледено хоро.